Препоръчваме ви да нагледате този клип, ако не сте на повече от 69 години. Готови ли сте? Започваме. Кристиян Танев е влогър. При думата влогър има 6 букви, името Кристиян има 8 букви. И в фамилията Танев има 5 букви. 8 минус 5 е равно на 3. 3. Какво има 3 страни? Точно така. Триъгълника на Илюминати. Не вярвате, не е достатъчно. Ето още доказателства. Известно е, че Кристиян обича псуване, но какво повече обича Кристиян Танев от шибаното му вулгарно псуване? Точно така. Курви. Курва се римува с думата втурва. Какво прави като една курва, като види Кристиян Танев? Точно така, тя се втурва, за да му измуче тексаския червен кур, като гаден олигофрен. Какво общо има това, сега ще ви кажа. Думата шаврантия се римува с думата шия. Кристиян има дълга шия, Антон Енакиев има дълга шия, но защо Кристиян Христов Танев и Антон Енакиев има дълга шия? Точно така, защото са ебали путки до Харабия. Кристиян Танев Илюминат, педофил, случайност, не мисля. Кристиян Танев влогър, президент, педофил Илюминат, потвърдено.